Преди 6 години Renault ви натовари с доста рядка задача да промените цялата идентичност на компанията, да създадете изцяло нов дизайнерски език. Сега с появата на новите Megane и Talisman, да смятаме ли задачата за изпълнена? Една такава задача никога не може да бъде завършена, защото марката е нещо живо. Хубавото е поне, че вече имаме крайните и очертания. С Espace и Talisman в единия край и Clio и Twingo в другия. Можете ясно да видите на къде отиваме. Мнозина наистина виждат на къде отива Renault и отдават голяма част от заслугата именно на този човек – Лоренс Ван Ден Акер. Едно от трите най-влиятелни имена в света на автомобилния дизайн в момента. Роден през 1965 в Северна Холандия, кариерата му започва в Италия с работа по интериора на Bugatti 110, минава през Audi и Ford, през 2006 е назначен за главен дизайнер на Mazda, а от 2009 работи за Renault и Dacia като старши вице-президент по дизайна. Колела разговаря с него по време на последния автосалон във Франкфурт. Често казвате, че Renault е много човечна марка. Какво точно означава това и как е предадено в новите ви модели? Добър въпрос. Ние искаме да подчертаем френската, латинската страна на Renault. И това наистина се предава в колите. Например, хората са заоблени, не са квадратни, така че ние залагаме много обли форми в моделите си. Хората са топли същества, а не студени. Затова използваме топли цветове и се стремим да вложим топлота в повърхностите, в детайлите. Третият важен аспект, според мен, е, че ние сме универсална марка. Правим автомобили за всякакви хора във всички етапи от живота им. Така че имаме коли, в които да се влюбиш, коли, с които можеш да изследваш света, коли, с които да създадеш семейство, коли, с които да си вършиш работата и дори коли, които дават мъдрост като Espace. Такава е накратко връзката между нас и клиентите ни. Можете ли накратко да ни опишете как се създава модел като Megane? Колко време отнема? Обикновено дизайнът на една нова кола продължава около 4 години. Първата година е за проучвания. Какви ще са нуждите на хората в бъдеще, етнографски проучвания, ако щете срещи с клиенти. Изследваме тенденциите в технологиите и в обществото, за да сме сигурни, че колата ни ще намери място в това бъдеще. През втората година създаваме самия обект. Инженерите и техническото планиране са ни дали вече всички параметри и нашата задача е да ги облечем в плът, да им вдъхнем душа. Когато и това стане, самият дизайн се замразява и третата и четвъртата година се използват за въвеждането в производство. Така че говорим за много интензивен процес, който отнема 4 години. Отговаряте за две различни марки. Как постигате това Renault и Dacia да се допълват, вместо да се конкурират помежду си? Също много добър въпрос. Това, което направихме, е да разделим двете марки в техни собствени вселени. Renault си остава латинската марка. Dacia е по-германска като внушение. Renault е емоционалната, Dacia е рационалната. Renault притежава чувственост, Dacia – издръжливост. По този начин създаваме две отделни вселени. Никоя не е по-добра от другата, просто са различни и еднакво привлекателни. Алиансът Renault-Nissan инвестира много в самоуправляващи се автомобили и също в електрическо задвижване. Смятате ли, че тези две тенденции ще променят автомобилния дизайн? Убеден съм, че ще видим революция в дизайн, особено в интериора. Щом веднъж преминете към коли с автопилот и отстъпите шофирането на компютъра, какво ще правите с времето си? Ще трябва да ви предложим варианти. Може би ще искате да седите по-удобно или да имате пространство, в което да работите, а ако отидем още по-далече и създадем напълно самоуправляващи се коли, тогава вътрешното пространство ще трябва изцяло да се преосмисли. Автомобилната индустрия е на повече от 100 години, но точно сега навлизаме в най-интересния и период. Работил сте в много държави, в много различни култури. Италия, Германия, Съединените щати, Япония, сега и Франция. Какви са разликите? Има наистина много разлики. Най-съществената е между западните и източните култури. В източните най-важна е компанията, след това екипът и накрая индивидът. Там е лесно да даваш указания, защото хората са склонни да ги следват. Склонни са да бъдат водени, но трябва да си наистина убеден, че си прав. Докато в западното общество най-важен е индивидът, после идва екипът и накрая компанията. В него трябва не да водиш, а да вдъхновяваш другите. Те сами избират дали да те последват. Тоест, голямата разлика е, че в единия случай трябва да си вдъхновител, а в другия стратег и водач. Родната ви Холандия не е типичната автомобилна страна и в същото време днес имаме двама холандци по върховете на автомобилния дизайн. Как се случи това? Какво ви насочи към дизайна? Част от обяснението е, че Холандия е малка страна и за да следваме своята страст, трябваше да я напуснем.
А когато си извън родината си, си склонен да се трудиш повече, за да успееш. Това ти дава допълнителна устойчивост. Освен това, като жители на малка страна, заобиколена от могъщи съседи, ние сме научени да си стоим здраво на краката и да пазим своето, но също и да работим с другите. А това е ключово в автомобилния дизайн. Трябва едновременно да имаш свое ясно мнение и да го защитаваш, но и да разбираш, че не можеш да постигнеш нищо без инженерите, продуктовото планиране и маркетинга. Последен въпрос. Коя е любимата ви кола на всички времена? Онази, която ви се иска, вие да бяхте създал. Трябва да се върна към детските си години, когато се влюбих в колите на Бертоне, особено в Ланча Стратос Зеро. Автомобил, който не е висок дори метър, създаден от Марчело Гандини. Гандини е моят герой. Фантастичен дизайнер, който още е жив и един ден, надявам се, ще можем да го почетем подобаващо. Мисля, че сте работил заедно с него в зората на кариерата си. За богати! Вярно, още в първата си работа като дизайнер имах късмета пътищата ни да се пресекат, но съм сигурен, че той не ме помни.